Това нещо не мириш. Ами да, защото не се използва така. Трябва да развиеш и да отвориш капачката. Тая проме. Ау, така е много силно е луд. Не бе, така лекенько до ноздри. Не е тук навътре да се вкараш в очите направо. Добре бе, добре, чакай да пробвам и аз. Добре, сега вече е друго. Тези инхалери за какво ми помагаха? Това са ароматни стикове, които помагат при запушен нос, стрес, гадене и отпускане. При гадене ли? Аз като съм в рейса по завоите, постоянно ми става лошо и ми се гади. Тогава дали ще мога да го използвам? Да, разбира се, че може. Това е такъв малък, компактен и дискретен. Обаче е за лична употреба. Особено е така, като си го навираш в носа. Добре. Откъде ще си ги? Тук пише Noseway BG. Какъв Noseway бе? Noseway.bg